С днем. Я му это карам на заводск. А на саусята ли това? Бага саусята. Още ноиден дал на шумата. Да, ето ти. Ма яко брях часа от това. Това има полови пътеки от при нас. Те някой дейте да му помогне, ето друго да дойде. Едем от дърпайте, да. Той да има от къцата, бе. Трябва да ми на газ, да се запети, ама пак. Е, сега с Сузуки ще ги накажа, бе. А, сваки. Леле. Не, сваки. Те са типи айки. Не са майки. Марцони или нещо. Ама, четам по-добри са някакви неща от КТМ. Коя? Първа и втора, но са много бани. Гледай се! Е, наказа ги! Наказа ги! Давай газ! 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 Доближи малко, бе. Но това е доближието, бе. Алекс, ти... А? Ще го фърни в тепта? Няма фърни никой мотор това. До там! До там! До там! Куча влача рейс! Мотор ще фърля водата. Няма. Ще фърля. Няма тръгне. Кво си, бе? Гумата не тия грамчитава, човек. Кое сва? Кемала? А, джават? За малко? Хондата. Свалко го засилиш, че зол да го държиш каменят само. Чакай, бе! Чакай, чакай! Няма тръгнеш там. Леле. Отиде, ти си се върна, кемо!
закривате. То доближе това.